Остани с мен за 1 минута. Може би ще спреш да се бориш с това, което боли и те натоварва. Бориш ли се с гласа в главата си? С барборкото, както го наричам аз. Знам, че се. Знам колко е изтощителен. Защото и аз го правих. Да се събудиш с него, да го носиш през деня, дрънка постоянно. Да заспиш, а той още да продължава да говори. Да съди, да пита, да натиска, да спори вътре. Винаги има някаква причина. И колкото повече се бориш с него, толкова по-силен изглежда, че става. Защо? Защото тази битка не се печели с съпротива. Тя омеква в момента, в който спреш да приемаш барборкото като враг. Един вид е пасивна победа. Колкото по-малко се резистираш на барборкото, толкова повече той се отдръпва. Нека да поемем дъх, да отпуснем рамената, да се бележим просто, че сме тук. Една малка победа. Барборкото е тук също, но той преминава. Не е нужно да го побеждавам. Трябва само да спра да го следвам. Остави барборкото. Върни се към себе си сега. По-малко барборко, повече присъствие.